искам да ви представя главния треньор на Цървена звезда, Нико Елич. Той и нашите приятели от Колония Къп са наши гости днес и така посетиха нашата клубна база, посетиха терените, на които те ще дойдат на лагер в Бургас. Ще бъдат наши така гости. Смятам, че Звездичка вече се доказа като добър домакин в и добър организатор, нали, на събития. За нас е голяма чест, че те са тук и смятам, че ще се получат наистина страхотни двубои с Цървена звезда в различните набори, които те ще дойдат на лагер. През февруари те ще бъдат тук за около 10 дни. Всяка от тяхните гарнитури, нали, ще дойде на лагер. Ще има възможност така. Ще ги свържим и с други клубове, които ще направят контроли. За мен, пак казвам, че е истинско събитие те да бъдат тук, да бъдат наши гости. За напред смятам, че след тяхната визита ще има и много други клубове, които не са в топ ниво в Европа, ще могат да идват в Бургас на подготовки, на лагери. Това е така престижно за град Бургас и ще бъде полезно за всички клубове. Нека да дадем думата и на Милан. Той малко повече да разкаже за... С какви впечатления останал от най-новото спортно бижу в Бургас, че в България, което е направено предимно да почерпи... Комплексът е Звездичка арена и друга. Дарителски средства и с тази база Театър на мечтите и другата Звездичка арена. Да. Наистина аз разговор с Нико Елич, разбрах да е много доволен и да такова нещо, просто той е много потолен на всеки до света и обаче такова нещо не е виждал като организация, като хора, като цялост. Значи уникални условия за децата, за развитие на децата и за бъдеще за тия деца. Как виждате сътрудничеството между двата клуба за напред? На този етап, според мен, е доста рано да се говори за такова сътрудничество. Днес говорихме, например, за един вид да треньорите от Звездичка ходят на обучение в Червена звезда, да споделят различни неща, да учат и да се развиват. Това е като нещо, което обсъдихме като първо. Второ нещо, през мачове, не и тук, кога е звезда на подготовка, може да се и нещо на по-високи, на по-голем ниво види с децата и така нататък. Вашите впечатления какви са от базата, от условията? Причина на сръбско, я ще преведе. Веома сме изненадени оние што сме видели овде у Бургасу. Надамо се да ќе улагање во инфраструктуру која се дешава последни година код вас донети многу тога добро за бугарски фудбал и да ќе се бугарски фудбал. А ми во Србија знамо колико таму талента има, врло брзо вратити на место кое му припада, тоа е у врх европскиот фудбал. Значи многу е доволен од сичко каде е видел и се надява да тази база помогне на развитие на бугарски футбол, на децата и той смятра и намерението е да у България наистина има доста футболни таленти и да просто с една правилна работа и развитие може да пак да се достигне до този ниво като 94-та година, как бехте, нали, с тия големи футболисти. Това ли е пътя според вас? Такава концепция ли трябва да се следва? За... Да, то прави път, да се прави база и да то прави път за вас. За да може и България, и предполагам, при вас работите усърдно, да. И Сърбия да се върна там, където е на мястото на голямата сцена. Да, сигурно да е то прави път. Ево ми от Црвена звезди, еден месец назад, буквално прошло месец, смо направили два терена са вештачком травом и еден терен са природна травом за академију. То е требало и било нормално вратно да се уради пре 15 година, али то улагање које сад видим овде у инфраструктуру за млађе категорије сигурно је прави пут и сигурно ће донети огроман болјетак у бугарском футболу. Ја се надам да ће и у Србији ускоро и многи клубови мањи доста тога побољшати у својој инфраструктури. Наистина мисли да је това прави пут. И да само по този начин може да се развиват футболисти, односно децата и да стават футболисти.
Červena zvezda je pred jednim mesec napravila dva terena, dva diskusija, jedin se steste na trava i toj smatra da samo koga je dobra baza i koga imate возможности ti deca trenirati da se izučvrt, da može da izrastvati da stavate futbolisti. A vi kako biste komentirali jedna така особена ситуация, която е в момента в европейския футбол? Има прекалено богати клубове, които реално измукват целия ресурс от играчи и от всичко. В това отношение клубите от Източна Европа, от Балканите, не са ли малко в по-тежка ситуация? Па според мен нищо, това е моето мнение. От Сърбия имаме сега на този етап много футболисти, кои струват много пари. И напоследък Милинкови Савич пасажа им интерес за 170 милиона евро. И мислим да не е там въпрос. Всичко е свързано с работа, с късмет и с талент и работа. И мислим да може и за България, и за Румуния, и за всички други тук, али Сърбия и така нататък, всички страни да развиват футболисти и да израстат у големи шампиони. Господин Видов, вашите впечатления от височайшото гости от Белград. Само да кажем, че господин Виделов е дългогодишен председател на съдийската комисия по Международния съвет. Аз, понеже идвам по-често. Ви сте и съмишленик на изразите. За базата съм наясно. Просто това съм учил в този институт. Нали, знам всичко, всичките мазета знам къде кой има. Това е което, нали, с много усилие е постигнато за мен е прекрасно, защото в крайна сметка то се прави за децата и за млади. Още повече, ситуацията е много трудна. Не само при нас, не само в Сърбия, но в целия свят. Така че спорта е това нещо, което обединява и дава възможност на хората да бъдат единни, да са здрави и да се развиват. След време, ако някой талант излезе и стане голям футболист, нали всички се гордеят с това. Приятелството, което се заражда за мен е много така положително. Аз като представител на футболна съюз, тия неща знаете, че организацията на футбол обединява, никога не разделя. Мисля, че всичко е много положително, дано да има добър край.